започва. Снимачният процес е най-предизвикателният процес от цялата работа и е най-тегаво като цяло. Най-трудно е, защото много неща могат да се объркат. Колкото по-добре се подготвил, толкова по-добре ще мине снимачният процес, но като цяло при нас ситуацията е такава, че никога нямаме достатъчно пари, за да направим най-добрата подготовка и да имаме достатъчно дълъг снимачен процес. И затова винаги имаме някакъв много такъв стресов елемент по време на снимки. Чужденецът го снимахме в Париж, където, тъй като нямахме бюджет, съответно в самия Париж снимахме горила стайл, така да се каже. И нали, разбрахме, че ако не слагаме камерата на статив, нямаме химически туалетни, не затваряме улици, можем да минаваме като за туристи, макар че бяхме с кинокамера с лента. Стените с Кристоф Амбер, там обаче ги снимахме на едно място пред един замък, който беше сниман Мария Антуанета преди това на София Копола. И хората ни поискаха пари да си платим, нямаше как. Живи легенди, в Монако снимахме по абсолютно същия горила стайл начин. Ню Йорк абсолютно същото, но проблема, който се появи в Ню Йорк, беше следния, че ние снимахме с Ронин по улиците на Ню Йорк и нямаше никакъв проблем. Полиция минаваше, виждаше, никой не ни спираше. Но в момента, в който влязахме в един парк, Бруклин Бридж парк, който е под моста Бруклин, с гледка към Манхатън, изведнъж се оказа, че там е друга юрисдикция и парк полицията не са окей с това да снимаме с такава тежка техника и ни изгониха два пъти. Но в крайна сметка успяхме да направим нужните кадри, които ни трябваха. За сметка на това пък за връщане имахме изцяло помощта на община Пловдив. И там можехме да правим каквото си искаме като истински филм. И си спомним един ден локейшн менеджера дойде при мен и ми каза: Ники, кажи ми кои булеварди искаш да затвориш тази седмица в Пловдив. И аз казах: наистина ли? Имам тази власт в момента и тук с мина. Те са окей, хората ни помагат да направим филма, то е добре за тях. И аз затворих булевард Руски, защото правихме едно състезание с колоездане, който е доста голям булевард. И имахме полиция, която ни екскортираше и пазеше и така нататък. И в един момент с оператора осъзнахме, че трябва да развием по-висока скорост и съответно трябва да затворим още една голяма част от булеварда. И полицаите казаха: няма никакви проблеми и ни затвориха още при 300-400 метра, което беше стил доста неудобно за хората от Пловдив, но ни помогне за филма. А с актьорите работата ми е следната. Първо се срещам с всеки един по-отделно, след като съм им дал сценария, за да им разкажа за героите и да им отговоря на всички въпроси, които могат да имат и да им разкажа какъв ще е процеса. И следващата стъпка е да се видим предварително на четене, както казах вече. Като четем сценария и правим някакви репетиции. Примерно четем сценария всички веднъж, след което се събираме на двойки-тройки с различни актьори и вече репетираме. И вече импровизираме, променяме неща и така нататък. Докато пише сценария, в повечето случаи си представям дадени актьори и се опитвам да го напасна по тях, нали, с малки изключения, но спомням си, като пишехме Живи легенди, тогава с Саня и Ники Иванов, другия сценарист, обсъждахме кой да играе главната роля. И аз казах, трябва да е някой много харизматичен човек, който да носи детското в себе си, но също време с това да бъде и сериозен. И се сетих за Орлин, който от много години ми е приятел. И всички бяха леко скептични, нали, казваха тогава: Орлин е певец. И аз казах: мисля, че няма по-подходящ от него. И наистина мисля, че той се справи много добре. От тогава, нали, играй в другите ми филми, вече и на други места играе, разбира се. Опитвам се да давам ограничена свобода на актьорите. Под ограничена свобода имам предвид следното. Окуражавам импровизации, но не искам да ги пусна и да правят каквото си искат, без да са им дал насоки преди това. Първите насоки, които давам, са по отношение на блокинга и на това къде могат да се движат в сцената. Не обичам да ги поставям на места и да не им казвам, че не могат да мърдат, за да развалят осветлението. Но когато им кажа, че героите им се движат в дадена част, то им давам възможност да се движат примерно наляво или надясно, но не и навсякъде, или напред или назад, но не или наляво или надясно. Някакси да имат някаква свобода, но същевременно с това да
тя да е ограничена, за да може да не излизат много от осветлението и да не излизат от кадър и да не пречи на другите актьори. Предварително си говорим за това какъв е персонажа, а след това по време на репетициите се опитваме да хванеме ритъма на игра и на диалога, за да може всички да играят по един и същи начин. И ритъма в социално филмите, които аз пиша, е много важен, защото когато има комедия, там тайминга е наистина много важен и там уточняваме по-бързо ли да върви диалога, по-бавно ли да върви диалога, по-експресивни ли да бъдат или не. И това нещо го правим примерно месец преди снимки или поне две седмици преди снимки, за да имат те възможност малко да забравят от това, да помнят моите насоки, но същевременно с това да не са изрепетирали текста толкова пъти, че да седи като театър и да седи прекалено заучено. Начинът, по който правим филмите, винаги е доста предизвикателен. Това, че винаги се опитваме да спестиме малко от бюджета или поне да влезем в бюджета. И си спомням при първите филми, когато ползвах чуждестранни актьори, които по някакъв начин са популярни, беше наистина трудно. Договорихме Кристоф Амбер да снимаме с него. И тогава трябваше да пуснем парите в ескроу сметка, той да си ги види и така нататък, защото това беше мой първи филм. И си спомням, че един ден той каза: Ники, между другото, аз по този период, който ще снимаме, ще съм в Лос-Анджелес при дъщеря си, така си чакам да ми вземеш билети и съответно да ми ги пратиш. И между другото, летя само първа класа. И аз проверих в интернет и билета беше между 12 и 14 хиляди евро, което ще ни погуби филм, едва ли не. Срам не срамо написах, нали, господин Ламбер, съжалявам, нямаме тази възможност, ще снимаме в Париж, когато вие сте там. И той каза: добре, добре, остави, няма никакъв проблем. След това, докато снимахме в Лещен, чужденеца, по сценарий Саня трябваше да дои една крава. Идва времето за снимките, питам къде е кравата и те ми казват: ми трима души я водят. И това време виждаме една абсолютно дива крава, която трима мъже не могат да удържат, буквално да я докарат, и ние трябва да вкараме в един малък двор. Тя изрита художника и продукция в крака, той си тръгна накуцвайки и Саня беше толкова ужасена, че решихме, че, нали, не искаме да рискуваме живота, и тя наистина беше подивявана. И казах: добре, докарайте на коза. И докараха коза, и Саня толкова оплашена от кравата, че после размяташе козата без никакви проблеми, се дуеше и съвсем спокойно, макар никога не го беше правила. Така че по някакъв начин трудността с кравата помогна след това. Постпродукцията и монтажа специално за мен са най-приятната част от правенето на филми, защото тогава вече спокойно мога да пробвам неща, да пробвам музики, да размествам сцени и така нататък, без да се налага да бързам. Защото в препродукцията винаги бързаме за това, че се остава все по-малко и по-малко време. Снимачният процес винаги бързаме, защото сме по график ежедневно и трябва да изпълним определен брой сцени за деня. А постпродукцията, графика някакси е малко по-разтеглен и там понякога има нужда от филма да бъде оставен за няколко дни, за седмица, две дори, за да може да ти отлежи. Първото, което правим, е с монтажиста ми да наредим филма както по сценарий. Независимо от това дали някои сцени може да не ни харесва толкова или да искаме да съкратиме дадени неща, си казваме: редиме го както е по сценарий, след това го гледаме и започваме да изфиняваме. След това вече се намесва случая последните филми за връщане 1 и 2 и Башар. След това правим тестови прожекции пред познати хора, някои, които са замесени, други не са замесени с филма. Междувременно правим трейлери, съответно разговарям с човека, който ще прави цветните корекции, с хората, които ще правят звука, хората, които ще правят музиката. Давам им различни насоки. И оттам нататък лека-полека се насочваме към премиери, паралелно с това рекламна кампания, като трейлери, песни, плакати и така нататък, което пак си е доста работа и доста стратегическа работа, но вече ми е наистина, на мен ми лично ми е по-спокойно. Отбе се ме суберете малко! Атка, гледай са мене! Мене, обучите не! Така, готови!